Премиерът Бойко Борисов и кандидатът за трети кметски мандат Живко Тодоров посетиха разширения парк Артилерийски в Стара Загора. Той е разположен на площ от 130 декара и предлага многообразни възможности за спорт и отдих. Сред приоритетите на Живко Тодоров е изграждането на многофункционална зала с 5000 места. Но действително мисля, че една зала ще се впиши. Ще и отива някак си. Защото го заслужава Стара Загора като спортен град, а и в този парк просто залата ще пасне добре. Живко Тодоров посочи и проектите, които общината предстои да реализира. Зоопарка започваме, летния театър, станционната градина. Вие гарата, между другото, приключихте процедурата. Има избран изпълнител, да. И гарата започва до няколко месеца да се ремонтира. Старозагорската. Премиерът даде висока оценка на облика на Стара Загора и на направеното през последните 8 години. И с санираните блокове, и с кръговите, и с фонтаните, и с площадите, и с парковите. А и парка, за който протестираха. Така че, мисля, един много хубав град за живеене, много развит спорт. Стадионът също ви е добър. Премиерът коментира и напредъка на проекта за изграждане на тунела под Шипка. Шипка, моста вече изцяло готов. Вижте го, уникална конструкция и дет се вика, след Кольо Фичето вече и други български строители могат да се нарекат строители. И в момента единият тунел вече го накичват на Шипка, а в другите копаят. Така че до 2 години ще ги пробиеме и тунелите. За кандидата за кмет на Стара Загора от ГЕРБ Живко Тодоров и кандидатите за общински съветници се гласува с номер 43 на изборите на 27 октомври.